Здравейте, уважаеми зрители! Балкан Фолк вече започна. Аз съм Весела Кънчева. В първите минути от днешното предаване ще ви срещнем с господин Калоян Николов, президент на Европейската асоциация на фолклорните фестивали ЕАФ. Неотдавна той пътува до Грузия, а след това и до Узбекистан и предполагам, че натрупаните впечатления са много. Ще се радвам да ни разкажете, но първо здравейте, господин Николов! Здравейте! Да се фокусираме първо върху пътуването ви до Батуми, Грузия. За втори път взехте участие в Международната научна конференция «История, настояще и бъдеще. Перспективи на хореографския фолклор». По чия покана, кои са организаторите, къде точно се проведе този форум? Конференцията е организирана от Съюза на хореографите в Грузия с помощта на Министерство на културата на Автономна република Аджария, която е част от Грузия, университета в Батуми и още няколко други организации. Проведе се между 16 и 18 март. Участваха близо, мисля, че повече от 20 държави. Конференцията се откри от министъра на културата Инга Шиманашвили на Аджарската област. Много интересно беше, че там също присъства и президента на Council of International Dance, професор Рафтис от Гърция. Двамата бяхме нещо като почетни гости на конференцията. Това е една голяма организация за танците под егидата на ЮНЕСКО, на Международния танцов комитет под ЮНЕСКО. Много качествена организация, имаше много добра организация. Конференцията се проведе на много високо ниво. Имаше изложби, изложбена част, която от всъщност снимки от предишната конференция представиха в Уето на университета организаторите на фестивала. Имахме среща с президента на Аджария. Представители на кои държави участваха? Естония, Латвия, Русия, Грузия, Гърция, Армения, Израел, грузинци, разбира се, имаше от Академията на науките на Грузия. Също имаше представители на комитета, който е към ЮНЕСКО. Имаше ли много грузински хореографи? Ами, общо взето цялата конференция беше насочена към представянето на грузинския фолклор. Също имаше и докладика за обучението на децата в различните школи, както и на влизането на формалното образование на различни елементи от националната култура в Грузия. Имахме сериозна среща също с ръководството на ЮНЕСКО, което е в Грузия. Те искат да си представят елемента традиционен грузински танц, не е записан още като елемент на културното наследство в световната листа за елементи в ЮНЕСКО и се представят. Искат да направят добра презентация. Също ще има на помощ от нашите експерти в България, заедно с Центъра за нематериално културно наследство в София, който ще подготвяме и видеопрезентация всъщност за представянето на този елемент в Конвенцията за нематериално културно наследство. Изобщо на много интересни неща се случиха в Батуми. На каква тема беше вашия доклад? Това също е любопитно за нас и зрителите. Аз всъщност представих Европейска асоциация на фолклорните фестивали, какви са нашите, каква е дейността, от колко години, как се занимаваме, колко бързо всъщност се набраха толкова много фестивали като членове на организацията, вече повече от 450 фестивала, различните способи и методи, как работим. Също темата на доклада, който подготвих, разбира се, беше свързан с хореографското представяне на различните танци, но аз аспекта беше малко по-широк, не само в Грузия, но така в бившия сателитен свят на Русия, тогава Съветски съюз, защото има така
на по-голямо силно представяне на хореографските елементи в представянето на фолклора, повече професионални групи и разглеждам всъщност тезата, че дали това е помогнало за запазването на фолклора в тези места или пък е попречило, какви са различните виждания на различните учени по въпроса, но това е, разбира се, дълга, широка тема. Която... А стигна ли се до заключения, до общи тези изводи относно бъдещето на хореографския фолклор? Ами, хореографския фолклор е изключително силно застъпен, защото това всъщност е едно изкуство, което е сценично изкуство. Докато традиционният фолклор по принцип не е сценично изкуство и за да бъде представено дали са изобщо танците на сцената, трябва да бъдат по някакъв начин изпипани или видяни поне от хореограф, за да може да бъде представено на по-високо ниво. Разбира се, ние и автентичните танци, които се представят на сцена, имат своята обработка, защото едно е да играеш на мегдана на селото, друго е да се представиш пред зрители. Темата беше до каква степен би трябвало да има намеса на хореографията, запазване на традиционните изкуства. Имаше ли съпътстваща програма този форум и какво включваше тя? Съпътстващи програми, много интересно. Тук се открие една звезда на славата на един художествен ръководител в професионален ансамбъл Батуми, към община Батуми. Господин Вълковадзе беше много щастлив. Откриваха звезда, която е всъщност на входа на учреждението, където се напомества държавния ансамбъл на Батуми. Много голям така форум. Изчакахме даже президента на Аджария да пристигне, председател на общото събрание всъщност е там. Се води като върховен глава. И имаше след това голям концерт, фурше и така нататък. Uh-huh. Грузинците са много специалисти по тази част. Сега ще сменим дестинацията и от Грузия ще се пренесем в Узбекистан. За първи път бяхте там, нали? Да, в Узбекистан за първи път бях поканен всъщност като официален гост на един фестивал, първо издание. Това е международен фестивал на изкуствата Бакши. Като и аз не знаех това, но всъщност Бакши това е един на това са хората, които разказват епоси. И е изключително силно застъпено етносния фолклор в тази страна, не само в тази страна, но и чак до Япония. То се оказа, че все още този начин на предаване на различни исторически факти, които са били с певческо разказвателен начин и чрез инструмент, се практикува. Все още е живо. Все още е живо, докато в България почти това нещо е приключено с от години. Много малки изключения. Да. Успяхме да намерим хора, които практикуват все още епос, представят епоси. И се представихме в Узбекистан. В делегацията бяха 4 човека. Двама от делегацията бяха участници в конкурсната програма на фестивала. Сали Буковян и Шабан Косин. А доцент доктор Наталия Рашкова всъщност беше участник в конференцията, научната конференция, която беше също събитие към фестивала, съпътстващо събитие. И аз, разбира се, като официален гост на фестивала, участвах в имаше допълнително 6 панела, които се представяха различни. Да, разкажете ми малко повече за самата програма и кои държави бяха. Общо на фестивала организаторите обявиха, че има
участници от 74 държави. В конференцията, която е съпътстваща събитие, нощната конференция за изкуствата бъкши, мисля, че участват около 20 държави, а отделно към панелите, които бяха също съпътстващо събитие, имаше още 13 или 15 държави, които участваха. Изобщо огромно събитие, което беше подкрепено от президентската институция на Узбекистан, заедно с съдействие на Министерство на културата. Почти цялата държава беше впрегната в организирането и провеждането на този огромен фестивал. Национална телевизия излъчваше абсолютно всички концерти от фестивалната програма. Към конкурсната програма на фестивала имаше и съпътстващо събитие, което беше нещо като експозиция на всичките 15 области в Узбекистан, като за всяка една от областите имаше изградена професионална сцена, на които хората се изявяваха. Също имаше различни основни продукти, които се произвеждат в съответната област, традиционни изкуства, които се намират в съответната област. И всичко това беше сложено на около 88 хектара. Огромно пространство, много хора, изключително голям фестивал. И много добре отразен в националната телевизия, не само националната, всички телевизии имаха там представители, които отразяваха събитията. Организаторите. Споменахте вече, че фестивалът е имал конкурсен характер. Кои участници спечелиха призовите места и с какво впечатлиха журито? Журилищата комисия беше от 7 човека. Имаше човек от Франция, от Узбекистан, от Турция, от Монголия, от Русия и от Корея. Интересното, че бяха присъдени 2/3 места, 2/2 места и 2/1 места, с което всъщност имаше накрая гран-при. Наистина бяха много участниците и явно журито се затруднило да даде по един от тези по една награда. Гран-при, получена дама от Казахстан. Разбирате, това са различни епоси от собствените си държави. На мен ми направи силно впечатление от един от изпълнителите. Казахстан, мисля, че беше също. Който всъщност изпълняваше Манас. Това е най-стария епос на азиатските народи за сътворението на света до наши дни, който, за да бъде изпълнен целият епос, последно са правили преди няколко години такъв експеримент. 14 човека в продължение на 7 дни и нощи без прекъсване, като се сменят тези 14 човека, за да могат да се прочете целият епос. Да. Дали, без прекъсване, 7 дена, по 24 часа, 14 човека са го направили. Презентацията на всеки един от тези бъкши, от тези изпълнители беше до половин час, като този представител от Казахстан беше изпаднал в транс. Още на петата минута се усети, че човека вече е в друго измерение, нещо като много, за първи път присъствам на такъв вид представение на сцена. Велик шаман, така му казаха накрая, защото той наистина започна този епос да го представя по начин, по който не може да човек да се представи, че може да има, но явно и традициите са такива, които каквито са в определените места. А българските представители бяха ли отличени? Ами не всички бяха отличени в конкурсната програма. Всъщност имаше само, освен призовите места, имаше само 4 други специални награди. Едното беше за най-възрастен участник, едното беше за най-млад участник.
И за наша изненада и за наша радост, разбира се, Сали и Шабан бяха наградени със специалната награда за, за запазване на националните традиционни изкуства. Тоест епоса, който те изпълниха, който всъщност беше Будинска кралица, за падането на България под османско иго, впечатли изключително журито и ги награди с тази, според мен, най-важна награда на този фестивал, защото и за всички фестивали да запазваш националната си идентичност и традиционното си изкуство е най-важното за всички. Господин Николов, какви са впечатленията за Узбекистан? Изключително добри впечатления. Имах среща в Ташкент, когато на път за България. Имахме още един ден престой в Ташкент. Видях се с специална среща с ректора на Института по култура и изкуство в Ташкент. Също направи огромно впечатление самия институт, има към 2000 студента, които се занимават с фолклор, с информационни технологии, с телевизионни технологии. Мисля, че много добре в тази област се развиват, а самата държава изглежда е в огромен подем, защото има от две години насам, доколкото разбрах, има специални укази на президента. Те в момента се организират още няколко огромни международни фестивали с поддръжката на президентската институция. В Самарканд, края на август месец, се очаква огромен фестивал с около 120 държави участници. Също съм поканен там, но няма да има възможност да присъствам. Господин Николов, към края сме на нашия разговор, затова ще ви помоля с няколко изречения да представите предстоящия летен фестивален сезон. Колко и кои са фестивалите, провеждани в България под егидата на ЯВ? Ами в България, под егидата на ЯВ, след броени дни ще започне националния шампионат в Велико Търново от 9 до 19 май. Се провежда Старопланински събор Балкан фолк, националния шампионат по фолклор Еврофолк 2019 и световна купа по фолклор. Две седмици след това започва Балканския шампионат в Кесария. Там вече заявки за участие приблизително 200 групи са заявили. Предполагам, че тази година също ще стане един голям фестивал. Замисляме още няколко съпътстващи събития, които се надявам да преминат прекрасно, след което започват фестивалите по нашето българско Черноморие, международния фестивал Еврофолк в Китен и Царево, как началото на юли започва Европейския шампионат по фолклор, по море, Слънчев бряг, Несебър и Свети Влас. Края на август се очаква да вземат участие приблизително 100 групи в световния шампионат по фолклор и тази година имаме изключително голям интерес към участие към шампионата. Да. И ще завършим, разбира се, лятото с фестивала Китен и Царево, Черноморски събор. Тази година в шампионатната система в на Европейска асоциация на фолклорните фестивали се включиха още доста държави. В Улан Батор тази година в Монголия ще се проведе първи азиатски шампионат по фолклор с помощта, разбира се, на Министерството на културата на Азия. Имаме доста вече записали се участници от Китай, Индонезия, Индия, повече много азиатски държави. Световна купа по фолклор май месец ще се проведе също в Язело, това е Венеция в Италия.
В Украина тази година се провежда за първи път националния украински шампионат. Той е разделен на три държави, на три места в държавата. Много е голяма държавата. И също и Световна купа по фолклор ще се организира. Очакваме също Полша да се включи с Световна купа по фолклор. Освен всички тези 450 фестивала под егидата на Европейската асоциация, добре се развива и шампионатната система. Вече повече за тези години над 6000 групи има включени в световната ранглиста по фолклор. Така че надявам се на едно прекрасно лято и се надявам целите, които сме си поставили за запазването на традиционните изкуства, да помогнем, разбира се, не само на България, но и на всички държави, с които работим. Благодаря ви за гостуването, господин Николов. Успех на фестивалите и на шампионатите. Уважаеми зрители, ние ще продължим с един от танците на абсолютните национални шампиони по фолклор на България за 2018 година. Това са танцьорите от ансамбъл Фолклорика София, кои ще бъдат новите национални шампиони за 2019-та. Предстои да видим, както вече стана ясно, от 9 до 19 май в Велико Търново ще се проведат новите издания на Старопланински събор Балкан Фолк, националния шампионат по фолклор и Световната купа. Вече сме в минутите на класацията Песен на месеца. Тъй като това е първата ни среща за месец май, това означава, че ще я видите в пълния регламент. Какво точно ще има в следващите минути? В началото ще си припомним кои са четирите песни, за които имахте възможност да гласувате през април. Ще излъчим песента победител, ще изтеглим жребия. След това ще ви представя и четирите песни, които ще си оспорват вашите гласове в майската класация. Започваме всичко по реда си сега с припомнене на априлските ни предложения. През април 2019 година в класацията Песен на месеца участваха песните. Като първо предложение слушахме песента
вторнала ми е лица от видеоалбума на фолклорен ансамбъл Изворче Крумовград. Под номер 2 в същата класация и през същия месец звуча Девойко Мари Хубава. Изпълнение на ансамбъл за народни песни Китка Шарена, село Катунци, община Сандански. Продължаваме с припомнянето на третото предложение за месец април на Кичила Тота. Това е камерна младежка формация Зорница от град Бяла. Остана да ви припомня и четвъртото предложение от класацията Песен на месец април. Слушаме песента Маминото цвеке. Дуетно изпълнение на Цвета Страхилова и Мария Стойнева от Перник. Това бяха нашите априлски предложения. Коя песен според вас е спечелила първото място? Аз знам верния отговор и бързам да ви го кажа. Тя се нарича Торнала ми е елица, а изпълнението е на фолклорен ансамбъл Изворче от Крумовград. Песента се задържа 3 месеца в нашата класация. През третия успя да спечели най-много от вашите гласове и заслужено получава и призовата позиция в класацията за месец април. Честито на изпълнителите от Крумовград, нека ги слушаме още веднъж. И до любим за мен момент в предаването Балкан Фолк. Пред мен е менчето, това означава едно. Ще разберем при кога ще отидат музикалните ни награди. Шанс да ги спечелят имат тези зрители, които са гласували за една от песните, независимо кое място е заела тя в класацията. Започвам да разбърквам талоните, за да видим при кога ще отиде първата награда. Иван Колев от Разград я печели. Честито казваме на Иван Колев от Разград. Време е да видим за къде ще пътува следващата ни награда. Митка Рашкова, село Раданово, община Полски Тръмбеж. Честито и на Митка от село Раданово. Остана само още една награда. За къде ще е тя? При кого ще отиде? В село Катунци, община Сандански, Стефка Попова. Честито казваме на Стефка Попова. Уважаеми приятели, точно от село Катунци са изпълнителите, които ще гледаме в следващите минути. Тяхната група се казва Китка Шарена, Катунци, община Сандански, Девойко Мари Хубава е песента, с която ще слушаме изпълнителите. Тя е първо предложение в класацията ни за месец май. Девойко Мари, Девойко, не пусти майстор до тебе. Девойко мори, девойко, не пусти майстор до тебе. Те да ме дадеш и бришим, и бришим свила коприна. Ти да ме дадеш и и пришим свила коприна. Ти да ми дадеш и пришим, и пришим свила коприна. Ти да ми дадеш
пиши, пиши, и пиши свила Коприна. Да ты соши, я фустану, ой, пусти фустан до земля. Да ты соши, я фустану, ой, пусти фустан до земля. Второ предложение в класацията ни за месец май се нарича Моминото цвеке. Пее дуетът Цвета Страхилова и Мария Стойнева от Дюфа Граувче, детско-юношески фолклорен ансамбъл Граувче, град Перник. Успех на момичетата! Рано ми е море, слънце обеяло, Йос пора на море, роса йо па. Се казва третата песен. Това е първото ново предложение в майската класация. Изпълнението е на камерния народен хор от град Дряново. Come on.
стигнахме и до песента «Стоене, сине, стоене». Изпълнението е на фолклорна формация «Кърлък» от град Асеновград. Да пожелаем успех на изпълнителите. Това е четвъртото предложение в класацията ни за май. Приятели, това е всичко от нас за днес. Видяхте добре песните, сега може да гласувате за тази, която ви харесва най-много. Направете го на телефон 062 62 34 64. Може да ни пишете и на адрес град Велико Търново, пощенска кутия 27 за Балкан Фолк. Кодът на старата столица е 5004. Третият вариант за връзка с нашето предаване е в интернет на адрес balkanfolk@eurofolk.com. Сега е време да си кажем довиждане. До следващия път по същото време. Thank you.